навсякъде и във всички сфери нещата се изродиха. Но пък трябва да бъдем благодарни на Сашо, че направи Банско един третия курорт в Европа. Аз мисля, че обединявайки нашите усилия с Национален фронт за спасение на България, ползвайки и техният опит, имайки го и нашия, обединявайки нашите усилия, ние можем да направим много за България. Израбяхме първо един дълъг период, дълъг път, докато се обединим, докато озреем за това обединение, но не това е важното време. Важно е какво нас ни обедини. Нас ни обедини родолюбието и патриотизъм. Без родолюбие и патриотизъм няма развитие. Имайки предвид нашите национални ценности, ние знаем как да реализираме няколко неща, които са много важни за бъдещето на държавата. Знаем много добре, че доходите не са от най-добрите и най-светущите. Знаем много добре, че има проблеми в образование, здравеопазване. Но ние знаем решението за тях. Знаем как да се отнесем към тези, които превърнаха професията майка в сериозен бизнес. Знаем как да го направим и мисля, бъдете уверени, ние ще го направим. Имаме решения по редица няколко проблема, които за нашия най-хубавият край на нашата мила родина, Сирийска Македония, трябва да свършим. Значи, кое е основното за нас? Основното за нас е развитието на туризма. Всичките му форми. Ски, спа, еко, културен туризъм. Имаме условия, но трябва да насочим усилията точно в конкретиката. Бяхме преди малко в Баня. Проблеми, значи това, което ние гледаме като даденост и населеното място Баня в момента да се реформира. Значи някой има причина да не го прави това. Тоест трябва да се дава равен шанс на абсолютно всички. Развитието на земеделието. Един много важен отрасъл, който, за съжаление, в момента е поставен на проблема в България и конкретно в региона. Коментирахме, че точно този район тук имаше една фабрика за консервна фабрика. Тоест тя събираше това, което хората произвеждаха, а и се произвеждаше, разбира се, в парниците, произвеждаха и го изнасяха за Русия. За съжаление, в момента се продават палети. Големият и основният проблем за редица инвеститори в областта на леката промишленост, в която идея, в който иде отрасъл в нашата икономика, и малко нас говори за това нещо, е големите административни спънки. За съжаление, в нашата държава хората, които идват да инвестират, пренасочват своите билети за връщане много по-рано от датата, за която има билета. Тоест, по пътя от аерогарата до съответната административна сграда и врата, разбира се, те разбират, че това, към което те се стремят, не са попадали на вярното място. Тоест, много неща нас ни пред нас има много сериозно предизвикателство, като така и неща, които ние можем да дадем на хората като управление. И това, което каза и Цонко преди малко, за всичко могат да ни обвинят, но не могат да ни обвинят, че сме кръци и едно нещо друго, свързано с ориентирането на хората в едни други сфери. Призовавам ви наистина от тук, от тази трибуна, от тази хубава сграда, която е строена от ВМРО, наистина да отидем сега по домовете си, да отидем при нашите близки приятели, да ги убедиме, че оная клипа, която 25 години ни управлява, отново е готова да ни управлява
и не само да ни управлява, а и да ни направи така, че да бъдем онези послушни прасенци или свинчета в опитните станции, които да вдигаме ръчички, да върнем с ушички и нещата да не се случват. Тоест, ние в момента имаме една историческа роля. Да накараме политическият монопол, т.е. да премахнем политическият монопол, защото 25 години наистина стига. Преди това мотото беше 45 години, а се оказа, че вместо към добро, ние отидохме към още по-лош начин на живот. Това е от мен. Извинявайте ме, притеснен съм, но нормално в родното си, не е родно, но мястото, природанското ми място, където съм, да бъда малко притеснен. Уверявам ви, че ние ще бъдем вашите посланици наистина в управление на държавата, по начин, по който вие ни заслужавате. Благодаря ви за вниманието.